Няколко блока в столичния квартал Овча купел. Съседите й твърдят, че е спочупила един от входовете, хвърляла сакси от балкона си, опитала се да удуши нейна съседка. Това е много сериозно твърдение. Жалбите до общината и полицията били десетки, но за сега без резултат. Потърпевшите се обърнаха към нас с надеждата, че можем да им помогнем. Вероника Димитрова е с тях сега. Рони, здравей! Здравейте, това е блока, 413 блок в столичния квартал Овча купел. Оказва се, че жената страда от шизофрения. Всички тези хора са дошли да се оплачат. Тук има и представители на общината. Предупредихте ни, че редовно хвърля буркани и сакси от прозореца и да стоим по-надалеч. Вие сте домоуправителя на блока. Георги Петров, здравейте. Здравейте. Ами от моя страна мога да кажа, че човека е доста опасен, в такъв смисъл, че тук аз живея от 4 години в този блок и съм домоуправител, но лицето е толкова неадекватно, случват се такива моменти, където хора сядат тук на пейката, на площадката с деца, родители фърлят са бутилки, фърлят са цветя, най-различни такива елементи, които просто искаме по някакъв начин някой да вземе някакво решение. Цяла папка с жалби. Имате до общината. Вие живеете над нея? Добро утро. Аз живея под нея. 24 часа терор. Това е над нас от нея. Какво точно разкажете? Блъскания, викания, трошения, хвърляния, агресивна към хора, които, примерно, тя отива да иска някакви пари или нещо. И тя става много агресивна, децата ни се плашат, слушат нейните псовни и така нататък. А защо се опитала да удуши ваша съседка? Ами защото тя беше касиер и нали, когато отива да събере сумата за нали, касата от тук живущите, и затова оттам идва агресията ѝ. Опитала се да изчупи и входа, всъщност го изпочупила. Ами тя всъщност го изпочупи, да. Беше си наранила крака, аз извиках бърза помощ, полиция дойде и така. Колко пъти сте викали полиция? Вие от срещния блок всъщност. От срещния блок, да. Който е доста далеч, но чувате, виждате. Непрекъснато. Вие ни подавате сигнала. Да, непрекъснато. Крясъци, викове, детето ми не може да спи, стоим на затворени прозорци и врати. Просто е кошмар. В момента, в който ни види, че сме навън, идва да проси пари, агресивна е. Вчера ме замера с стотинки, за малко да оцели детето ми. Просто не е нормално това. Млада жена, която има деца на колко годинки? Те децата са мънички като цяло. Едното горе-долу е на 12-13, другото е по-малко от него, 7-8 годишен. Но... А как се грижи за тези деца? И съпруг има, който казвате, че е добре здрав. Е? Той е добре здрав, но много обича да се пива. И... А тези деца грижат ли се адекватно за тях? Еми, не сме в къща, не знаем, но предполагам, че не е адекватно. Предполагам, че няма почти никакви грижи за тези деца. Вие опитвали ли сте се да помогнете по някакъв начин? Тя очевидно е болна. Ми аз не съм се опитвала да помагам по някакъв начин. По принцип, единственото, което ми се е случвало на мен е да ме обижда, да ме псува. Иска ми пари и това е. Вие казахте, че внучетата ви идват тук и се страхуват. Внучките идват тук и тя продължава вечер особено. Излиза тук, почва да вика нецензурни думи. Какво ли да прави? Добре, нека да питаме, тук има представители на общината. Дарина Лучанска, заместник кмет на район Овча купел, тук е юриста на района. Вие сте сезирани многократно, това всъщност е общинско жилище и от вас разбрах, че жената официално е с епикриза, с шизофрения. Какво сте направили до момента, има ли решение? Ами за момента има издадена заповед, която е издадена още миналата година за прекратяване на наемните отношения. Наистина има многократно подавани жалби към нас. Общината в тази, след издаването на заповедта, нашата заповед е обжалвана в съда. Подадена е молба за обжалване, но всъщност е прекратено. И в момента сме в ситуация, която все пак с оглед на обстановката, с оглед на двете непълнолетни и малолетни деца,
ние не можем да предприемем все още действия. За момента сме сигнализирали дирекция социално подпомагане Красно село, от която да търсим някакви подкрепящи действия, за да може тези деца да получат своята адекватна подкрепа при едно извеждане от жилището. Тя грижи ли се за тях? Знаете ли в това състояние способна ли е да се грижи адекватно за децата? Те ходят ли на училище? Нямаме сигнали, нямаме данни относно това децата дали посещават редовно училище и каква грижа се полага за тях. Сигнали към ДСП няма, официални. Какво съветвате да направят хората? Те разбират, че жената е болна, не я опрекват, но очевидно има проблем. Какво съветвате да направят? Аз мисля, че като начало ще обединим усилията си с етажната собственост и още в началото на другата седмица ще поканим домоуправителя в район Овча купел, за да изготвим едно общо сезиране до Софийска районна прокуратура с оглед настаняването за принудително лечение на нашата наемателка. Тя се е лекувала също така, лежала е известно време. Да, да. Явно някой трябва да следи дали приема лекарства редовно. Мъжа и не знам дали е това способен. Това са задължения в семейството. Други близки знаете ли дали има тази жена? Да, тя има баща и двама братя. Които естествено са пълнолетни хора. Всеки един гражданин на Република България над 18 години, който не е поставен под пълно или ограничено запрещение, носи сам последиците за своето поведение. Все пак има вариант за решение на проблема. Разбира се, ще направим. Вие ни потърсихте заради многото жалби и там е цялата папка. Аз ви потърсих като домоуправител. Папката е доста огромна. Дай само за момент папката да покажем. Значи, тя... Снимки сте приложили? Има снимки, има данни, има най-различни такива документации, които това са водени документи от 2014 година. Аз съм домоуправител от 2015 година. И това ми е за сега папката с всичките съгласия от общини и така нататък. Ето, обещаха сега да вземат мерки. Те обещанията са доста такива. От няколко години са обещанията. До ден днешен аз не виждам някакъв резултат, защото аз съм лицето, което понасям тук всичките удари. При вас подават оплаквания сигнали. Подават са сигнали от комшиите, за всяко нещо до мен звънат, какво да правят. Аз им казвам, че просто има органи, 112 телефона. Най-важното е, че тук има две деца. За сега да се радваме, да чукнем на глава, че няма пострадали хора. Единственото, което е тя пострадала преди време, тук си е нарязала ръцете и тия неща. Какво е станало само с едно изречение? Ами, аз черчета нямам пред вратата. Постоянно ми ги фърля. А как сте пострадала? Не, става тук, става някакво доразумение. Тази жена е доста, тя от доста време живее срещу нея, но в такъв смисъл, че тя има много липси пред вратата, постоянно да, звънени. Прибира някакви неща. Добре, благодаря ви, да. Арони, благодаря ти за тази информация. Наистина много важен въпрос постави и ти. Децата, как са, добре ли се отглеждат от майка си? Ще проверим случая, очакваме още подробности от теб. Това, което аз разбрах е, че няма подадени сигнали за това, че има някакви нередности при гледането на децата в въпросното семейство. Но оставаме на място, за да проверим случая. Очакваме от теб още детайли. Иначе, отново,